Единият мод е с пушки, другият е реминимап, третият е естествено Optifine. Така, между другото имам нов Optifine, кажете дали усещате разлика. Тези вълна е, там има много фе. Това село се намира близо до спауна. Ако намерих реминимапа, спауна е там в снежния байм, където виждате лилиите, е там с дървото спауна. И така, съвсем много се радвам, само че няма пекарна, за което много ме е яд, защото знаете, че пекарните имат чизове. Като има една овца, там има още. Мисля да ви покажа какви са добавените нове. Това са пистолети, те могат да скрафнат. Това не знам къде се намира, но не могат да скрафнат. Това е револвер, може да се крафне. Това също може да се крафне, това не може да се крафне. Естествено тези пушки се чупат. Сега ще ви демонстрирам, примерно с револвера. Той може да се пълни по 6 пъти, другите по 1. И ето виждате, със всеки удар се хаби и тук пише колко му става. Сега ще го махна, защото това ще го зачит. Револвера се прави от револвер, естествено. Това едно айрон, едно дърво. Тази пушка се прави с две такива, едно такова и едно дърво. И се зарежда по различен начин. Това не знам как крафтва, не знам как се зарежда, не знам какви са ми патроните. Това е там има, виждате многото те. Стъмва се и игра на пистол. Така, ще събера малко дърво. Сега тук съм написал, мисля, дето съм написал, просто няма материали и ставаше нощ, принципно трябваше да е ден, но аз много забавих, преди да почна да снимам клип. Кажете ми дали усещате разлика в коментарите. Между другото, не знам кой клип ще кача първо. Снимал съм един мултиплеер с едно момиче. Беше от моя клас. Сега ако се премести няма от моя клас. Естествено, ако се премести в това училище. Иначе може да е от моя, тя не знам на какво се записа на вид. Така, с време още малко вървой, ще почнем да купаме. Този епизод ще бъде малко скучен, но искам да направя поне един пистолет, който пистолет е ето този. Прави с стон, дърво и там забравих, трябва да погледнем в нето от време на време, когато съжалявам, но не мога да спомня всички рецепти, съжалявам. Май трябваше да си поставя в един чест всички рецепти, който да не го взимам от тях, защото да не взимам от него, защото това се бъде за чит, просто е така да го има за да виждам рецептите. Стон, дърво, флинт и още нещо беше. Май още едно дърво. Не знам. Сега ще си направя легло. Каменна кирка. И да, между другото, да ви спомена нещо, което доста пъти съм виждал в някакви профили, че когато имат дърво и си правят абсолютно си дървени инструменти. Не. Аз според мен е по-хубаво да си направим една дървена кирка, съберем 3 камъка да я изхвърлиме. Съвсем не завиждам да я хвърлим, но то скин го виждате само защото се търся там в нета скинове, че малко нещо спря да ме кефи, ама мързеше да го снимам. Го смеям, аз да го снимам. И затова съм го таковал, съм си посложил. Но няма да се регистрирам в него, защото познавам един човек, който има също мен. Аз съм такъв човек, като да намеря някой скин и който е на някой човек, примерно Бърнгот, от знаете, от GGMcast, да, GGMcast,
момента, ако гласът ми звучи там в момента 12 часа през нощта. Не баш 12, айде. 11:38. Това клип сигурно ще бъде качено в един. Точно. Там. Така ще съберем 3 каблстона и ще свалим дървата. Кланица. Леко не се разсъдена. Тук видях кол. Това ще им полезно, но за револвера ще ни трябва адски много айрон. Ще им половин стак. Много базно се копае. Аз кога не бях копал с дървена кирка. Баш кол. Аз скоро не съм играл Майнкрафт, играя една игра Monkey Quest. Може и да смям на нея. Аз вече съм полял малко, но ще си създам нов акаунт, нищо не пречи. Много е готина маймунка сте, събирате си бронички, нещо ала-бала. Готина е. Не е като обикновените онлайн игри, някакви тъпи. Да, 1.6 излиза, но аз не съм скупена Майнкрафт, следователно не играя. Следователно трябва да чакам кракнатата версия, следователно ще почакам за 1.6. Вече сървъра на един мой приятел вече е на 1.6. Много е гадно, защото това беше страхотен уникален сървър. Ние с двама мои приятели си цъкахме с него, беше жесток, без глифари, правихме си стоко, без такива модове Home и Set Home, Албала, Hunger Games, Skywalk, такова. Просто не е сървър за игране. Естествено, защото мятам пак мод. Сега ще хвърляме тази кирка на интра. Имаме 22 кола, добре. Принципно трябва да имаме една от този мод, който като изпечем ни да Gunpowder, защото това не знам за какво се ползва. Team Road някакво, която се казва с нямам. Като Gold, ама не Gold. Малко по-светло. Това също има и още няколко нови айтема, освен този. Да, то има много. Говоря извън почти. Quantum. Това за какво е? Не знам. Гъмпрейд. Тя изобщо не знам за какво служат. Хайли демидж. Нещо. Не знам. Как се отшот. Някой ако играл този мод да напише какъв беше Крейнс мод, нещо не помня, ще го има коментарите мода. Името на мода, не знам къде ви стои, между другото не помня. Който да ви приема дена, се вика май да снимам. Така, в този епизод ще направим един инструмент. И искам някъде на как мога да си им по-дълго 10 минути и бандикам. Трябва да съберем 17 каблстон без минус 3. 14, не? 14 кабел. Аз събрах 18, никакво лошо. С този мод е малко тъпичък, защото все пак казвам ви нямам пълно така. Казвам ви нещо назад. Онлайн беше на приятел, айде ми потом да го използвам.